Здравейте, вие отново сте с канала ми Лора 16 and her Heller and Temi Hai Super Videos. И в това видео само исках да ви предам едно кратко съобщение, и то е, че като събера 950 абоната, ще правя специално видео, в което ще реагирам на мои стари видеа. В смисъл само някои, не мога всичките, разбира се, да имам време за клипа, защото ще после ще има и клип с много хубави снимки, за да ви се отблагодаря за тях. И аз дори не очаквах, понеже и това видео ще е по схем, че съм ви благодарна за 900 абоната. Хем, че съм навършила 3 години от канала ми. Аз навърших още април, но както и да е, все още е пролет все пак. И на някои видеа, защото не мога всичките, ще реагирам от там, за да имам време. И да, само да знаете, че снимам от някои видеа, които са снимани по-рано, не знаех как се качва, и са качени след първото ми качено видео, но те са по-стари от него. Аз качвам от 11 април 2015 ми е първото видео, но има по-стари видеа, качени юли 2015, защото нали тогава се чуя какво да кача, не съм ги качила, не ги бях качила. И така, първото ми снимано видео, което е качено юли 2015, пък е от февруари 2015 година. И там в коментарите под това видео, хем ще реагирам на клипа, хем после ще направя клип, да ви отблагодаря по случай 3 годишният ми, не годишния, поне по случай 3 години на канала с хубави снимки клипа. И отдолу в описанието ще пише често, в смисъл не задавани въпроси, но в смисъл въпроси, които аз искам да ви ги отговоря, факти интересни. Примерно от колко годишно снимам YouTube и такива работи, отдолу в описанието, не в коментарите, запиша. И така, тогава по този клип, той това ще представлява реакция на мои стари видеа, само някой, първото ми е снимано, първото ми е качено и така. Аз дори си спомням датите, в смисъл едното може да се види, но другото си спомням самата дата на снимането, мисля, че е било преди 3 години и повече вече. И така, ви отговоря, примерно, от колко годишна снимам, такива въпроси. И също там тогава съм се държала като 7 годишна в видеята си. Била съм много така тъпа, като едно съм била много малка, сега имам по-малко водърки, отколкото съм била тогава. Сега ще го отговорим и тогава ще го включа този въпрос, като направя клипа за 900 абоната и 3 години, в нищо, че ще е късно. Все пак още ще е 2018, предполагам, и ще са 3 години, да. Снимам от 10 и още сега ще ви го отговоря, 10 и половина години, 13 февруари 2015, още съм била на 10 и половина, от толкова годишна снимам видеа. И да, първата ми част на Барби албума ми е първото снимано видео, а пък първото ми качено, нищо че е доста месеци след това, първото ми качено видео е това за стикерите на Monster High, да. И така, нищо, че ви ги казвам сега от колко годишна снимам, кои дати също ги включа тогава и понеже чуя какви въпроси включа тогава последното под клипа, в който ви благодаря за 950 абоната и за 3 годишнината ми. И така, за това, че правя 3 години в канала, и сенете шега, ако не съм си изразявала хубаво, но така набързо го правя това видео, просто за да знаете. И така, харесвайте видеята ми, абонирайте се още, за да станем 950. И така, това исках да ви кажа в това кратко видео. Виждане!